Да. Знам, че казах, че това ще е последното видео, другото за 2025-та. Но малко излагах. Но нали, днешното видео ще ви кажа как на моята 2025-та. Една от най-добрите ми години и една от най-лошите. Като за начало, например, нека започнем с начало в януари. Нали? Всички нали казват както кралски, паралийски, всякакви работи да приказват за тяхната 25-та. Не ме питайте как вървях с диета, която си поставих. Не искам да кажа, че не съм спазвал диетата, но не бях много не я спазвах много, но също и имах доста добър резултат. Имах, докато просто пия на малко вода и пак ги връщам. Но това не е главната тема за сега. Мисля за сега да кажем, че главната тема е за канала. Нека първо започнем с едно от това го държа. Това знаете ли какво? Това в този лаптоп беше сниман първият и вторият канал. И това ми е стария лаптоп, вече имам компютър и нали клавиатурата. Нали, този лаптоп е нещо, от което съм снимал видеята за моя канал. На този лаптоп има към 100 и нещо видеа снимани с него. Например, почти целият ми канал миналия, който беше с 57 абоната, който го изтриха, защото се снимах екрана на лайв за няколко секунди. Но нали, с този лаптоп изкарах първите 100 гледания, 200 гледания и 300. Забелязал съм, че изкарвам повечето с телефона, но този лаптоп мога да кажа, че за 2025 ми е помогнал много за канала. И нали, това е нещо, с което този лаптоп ще го запомня. Това е лаптопът, с който този канал започна. И нали, сега продължаваме с компютъра ми и всякакви работи. Лаптопа го оставяме настрани. И да, също, преди един месец, знам, че качих този пост. И в този пост казах, че да очаквате скоро видеа с PlayStation. Да, не съм снимал, съжалявам. Просто, значи, както в видеята на преди казвам, почвам да снимам нещо, искам, че ще го снимам и накрая се отказвам. Защо? Аз не знам. Но нали, няма какво да се нали. 2025-та беше една от най-успешните ми години някога. Първо бяхме станали 50 абоната, после изтриха канала и за по-малко от месец направих нов канал, който първото видео избухна. Да, ви питах дали ме искате още. И това видео събра 300 гледания. И тогава си викам, да, този канал ще се върне. И събрахме 25 абоната. За по-малко от половин лято. Значи, канала беше създаден в началото на лятото и няколко седмици по-късно ние станахме 25 абоната. Искам да ви кажа, че много ви благодаря. Но аз съм си простия тук, защото аз загубих акаунта, защото реших да направя едно нещо. Първоначално, нали си спомняте, че качих един стрим.
И в този стрим беше около 30 минути и нямаше нищо, нали? Бях на 29 абоната даже тогава и чаках да станат 30. Седях половин час за един абонат, така и не станаха 30. Но YouTube нищо не направиха, седях 40 даже колко минути и чаках и накрая реших да спра стрима. Малко тъжен стрим. Но нали, да. След това, като се викам да направя още един стрим, но в този стрим ще снимам на Майнкрафт. Нали, пускам стрима, пускам Майнкрафт, защото в другия канал съм имам стримове, имам даже един стрим, който беше 1 час и половина с игра на Майнкрафт. И не ми направиха нищо. Пускам играта там и ми пише, че стрима ми е спрял, защото там бяха 5 минути. Нито камера, нищо, просто пускам Майнкрафта и само гледам някаква нотификация получавам на телефона и стрима ми е спрял. Каналът ви ще бъде изтрит след 30 дена и аз направо си казвам, това е края. И наистина, молих се на YouTube, но те ми казаха, че не може и ми искаха лична карта, за да имам поне 14. А аз тогава бях на 12. Сега съм на 13. Те даже не ми искат 14, те ми искаха да бях на 13. Бях с няколко месеца по-малък и ми изтриха канала. Но нали, какво да се прави? Нямаше какво да направим. Изтриха и този канал и сега започнахме така и този. За канал знаех, че ще бъде нещо голямо. Можеше даже да съберем повече абонати, но канала отиде. Също не само с лошото тук. Искам да ви кажа, пожелавам ви една хубава нова година. Пожелавам ви каквото си пожелаете ви се сбъдне. Мечтите ви и всичко. И аз също се пожелавам това за мен. Също много ви благодаря за 10 абоната. Да. И също благодаря, че бяхте тук с мен през това време. Не знам колко време снимам, но това не ми е първия канал. Имал съм и канал, дето съм снимал, да, съм бил в 2-ри клас. Сега съм 7. И то в другия канал, буквално аз в него качвах Майнкрафт видео от телефона, нали го знаете този... не знам как се казва точно, но от него снимах видеа. И нали, беше си много хубаво време. В смисъл, ако още мисля, че канала не го бях загубил, мисля, че канала ми още ще е тук и жахме да имаме сигурно са и 100 абоната. Проблема е, че също стана и при Петър, който той вече не снима. Той канал му и той става нещо подобно. Но нали той няма да казвам, мисля, че използва там нещо, не помня, и си върна канала. Аз пробвах по същия начин и YouTube ми отказах. И аз нямаш какво да направя, си викам, това е края, почваме нов канал. Станаха нещата, изтриха и този канал, без да съм правил нищо лошо. Но нали, първоначално мислих да се откажа. Това канал, мислих това да е последния канал, трети и последен. Но... не. Тук вече съм качил 10 видеа. Ония канал бях качил 76. Имах най-много видеа от всичките ми приятели, защото буквално аз качвах най-често. Тук става. Тук климатика. И да. Какво друго мога да кажа? Аз нямам толкова много. Имам около почти 110-20 видеа, които може би не са толкова добри, може би не са толкова едитвани, няма такова добро
качество. Но това за мен са много добри видеа. Това за мен са спомени буквално. Не ме питайте, но имам Fortnite клипчета от PlayStation 4-ката, дето съм ги качил. Използвал съм ги за геймплей, за истории и също много са ма кефили и си ги гледам. Да, знам, много ма кефят видеята, е така просто геймплей без никой да ти говори. Много рядко има така и. И нали, мисля този канал да е по-сериозен от другите. Ще има повече едит. Нямам камера за сега, но бих си купил нова камера за компютъра ми. И нали, скоро може би ще може да ги съберем 20 абоната. Да кажа само, че тези 20 абоната, 25 абоната, не, даже 30 абоната, които ги събрах в миналия канал, моите ли знаете за колко време ги събрах в първия ми канал? Ами ако преди годините, в които съм снимал, защото тогава снимах цяла на една година. В смисъл, канала ми мога да ви кажа веднага кога е бил създаден, защото буквално така съм го зачертал. На 10 юни съм качил видеото си, след като съм се върнал в YouTube. Това е първото видео, в което съм се върнал, но иначе съм снимал повече време. Но нали, хубава година, хубави. Не съм правил много хубави избори, но нали, до година очаквам повече. За доста от ютубърите, които гледам, е била много добра година. И за мен беше, ма не чак толкова. Но съм щастлив, че снимам. Аз правя YouTube иначе за забавление. Правя го, защото ми харесва. В смисъл, гледанията си са гледания, но просто ако ме интересуваш за гледанията, можеш да спробваш в началото. Защото аз преди правих около 20 гледания и качвах 30 минутни видеа. Знам, не бяха едитвани, но 30 минутни видеа, как играя и приказвам с хората и не мъквам смисъл. И се опитвам всичко най-добро, само за да не го едитна. Като Shadow Hex се опитах, но получи се горе-долу, но канала изчезна, както и втория, и сега сме тук. Сега едитвам видеята, опитвам се да ги направя колкото са може по-хубави и да. Какво друго да кажа? Това е моята 2025-та. Имал съм по-хубави години, да се кажем честно. Но ме е хубаво, че имаш истински хора, които ме пишаха в коментарите. Това много ме хареса, как имаш истински хора в коментарите, които ми писаха, че ме харесват и харесват видеята ми. В смисъл, това знаете ли какво значи за мен? И двама човека да бяха. Бях много щастлив. И да, благодаря, че гледахте този клип. Аз бях Nick Games BG. Пожелавам ви честита нова година, защото скоро майче пак я да качвам. Но нали, чао за сега.